В едно малко китно село, сгушено между зелени хълмове, живееше едно добродушно момиче на име Елица. Тя имаше сърце златно и очи, пълни с любопитство. Един слънчев ден, докато събираше горски ягоди по пътеката към реката, Елица забеляза нещо бляскаво в тревата. То не беше камък, нито цвете, а малка изящно издялана дървена птичка с крилца от полирано кехлибар. Птичката беше толкова красива, че Елица веднага я прибра в дланта си. Мина и презума да я запази за себе си. Никой не я беше видял, а красотата й беше омагьосваща. Но съвестта й не даваше мира. Тази птичка сигурно е на някого и той тъгува за нея. Помисли си Елица. Не е редно да задържа чуждо. И така, вместо да се прибере вкъщи, Елица реши да попита по-възрастните хора в селото, дали знаят на кого е изгубената птичка. Тя обиколи няколко къщи, докато не стигна до дома на баба Яна, известна със своите красиви дърворезби. Като видя птичката, очите на баба Яна светнаха. О, Елица, мила моя! Това е моята любима птичка, подарък от дядо ми. Тя ми падна от престилката вчера, докато разговарях с комшийката. Много се бях натъжила, че я изгубих. Радвам се, че я намерих и мога да ви я върна, бабо Яна. Баба Яна прегърна Елица топло и отвърна. Твоята честност е по-ценна от всички съкровища, дете мое. За награда избери си което и да е сладко от моята кошница. Елица избра едно медено джинджифилово човече, а сърцето й беше изпълнено с радост. Тя разбра, че постъпката й донесе повече щастие, отколкото би й донесло запазването на птичката. От този ден нататък Елица винаги помнеше, че честността е най-голямото богатство, което човек може да притежава. И така, щастлива и спокойна, тя продължи да живее своите дни, знаейки, че винаги е постъпила правилно.